Здравейте, приятели! Вие сте Сеня Смилев и добре дошли на новия епизод на Hero Zero BG. Този път снимам само на Hero Zero BG, няма да правя на живо, за да го снимам. Както видяхте тук долу, снимам с Bandicam. Добре, много е лесно, просто много лесно да се снима с него. Facecam ти слага автоматично, без да правиш някакви монтажи. Така че, виждате, горе в дясно би трябвало да е моето фейскем, тук някъде трябва да е. Сега да видим отборния бой, какво е станало. Минутка само. Да, това моя изключил рекламите, добре. Така, бием ли ги? Не ги бихме, нищо. Роботи. Така, тия би трябвало да ги бим, или не, както искате. Така, участваме. Дано този път ще ги бием, няма дано. Това видео ще е около 2-3 минути, искам само да изпробвам дали става хубаво. Специалните мисии още не съм включил, аз съм на 69-то ниво, това 75-то. Знам, че би трябвало, откакто съм снимал Hero Zero бях 360 и нещо. Знам, че би трябвало да бях още бая по-голям левел, но просто сега и училището започна, нямам време. Нямам време за това. Това няма да ме потребва, продавам ми го. Това не. Една пънчка няма да харча. Да, бе, 10 там сега едно такова, не пъти ще. Така. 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 Махнахме го. Да продължим. Само че аз трябва да погледна нещо. Продължаваме. Трябваше да спра за малко, да излезе някакъв проблем. Така, това е добре. А сега е добре. Така, лоника бустър. Имам 39%. Ще спра за малко само да сложа да се зарежда и ще продължим. Би трябвало да продължаваме. Да, продължаваме. И това си го дължихме. Сложих, както виждате, да се зарежда батерията. Така. Купихме си бустърите. Да направим довелчета. И това видео вече да свършва. Така. 3 минути вече е станало. Още едно ще направим и ще завършим това видео за днес. И очаквайте по-късно през деня още едно видео с обяснение за миналото видео, където написах би трябвало да е с интро. И ще говоря това за интрото. Така, свършихме. И снарядите свършиха. Готови сме. Кучето ми стана 9 левел. Няма какво друго да кажа. Благодаря, че бяхте с мен. Ако това видео ви е харесало, може да натиснете долу, да дадете палец нагоре. Ако не сте се абонирали, може да го направите отново долу. Долу в описанието ще има линк към миналото видео и към моята Facebook страница, ще да кажа, но нямам страница, моят личен профил слагам долу. Няма какво друго да ви кажа. Благодаря, че гледахте и до скоро.